Министерството на финансите изпратиха и официална позиция на Асен Василев. В нея се посочва, че политиката на правителството е пенсиите да се увеличават трайно, а не да се дават еднократни добавки. Според Василев, предишните правителства са замразявали пенсиите и са отпускали по 50 лева добавка по Коледа, а според сегашните управляващи е по-добре пенсионерите да получават 223 лева повече средства всеки месец, а не само 50 лева веднъж в годината.